Добре дошли в затворен комплекс Перола, град Бургас. Аз съм Катрин Диханова от City Invest и днес искам да ви презентирам най-новото ни ексклузивно предложение. Представяме ви 4-стаен апартамент с площ 137 квадрата. Много стилна и функционална всекидневна с гледка към басейна. Апартаментът се намира на втори жилищен етаж и е с изложения североизток и югозапад. Апартаментът разполага с 3 уютни и красиви спални. Коридор с обособени мокро помещение и дрешник. В цената на имота са включени и 2 подземни паркоместа. Това вашият имот ли е? Убедете ми се!